Всеки ден ми задавате въпроса какво включва и какво представлява абонаментната програма за здраве MetaPro. И сега с това видео ще ви покажа и ще обобщя какви са основните ползи да приемате натурални продукти и по-конкретно точно в тази комбинация, която ще ви покажа сега. В програмата MetaPro има 3 бутилки гел от алоe вера за пиене, като в случая аз съм избрал алоe вера с коприва, което е богато на желязо. Алоe вера има повече от 200 полезни вещества, които прочистват тялото от токсини и дават на организма много сила, тонус и енергия. Следващия продукт е ProBalance. Това са минерали и микроелементи, които влияят да имаме правилен алкално-киселинен баланс в тялото, което е от изключително важно значение. Разбира се, в комплекта има и продукт, който подкрепя по един естествен начин нашата имунна система и това е коластрата. А пък Проба 12 са пробиотици, които се грижат да имаме баланс в стомаха и в червата. Това е патентован продукт, който няма аналог на пазара със своят троен комплекс и двойната си капсула. Пък гъбата реши е адаптоген, който след като попадне в човешкия организъм, започва да го лекува. Също така се нарича и гъбата на дълголетието и помага на черния дроб да работи по-добре. Тези продукти повлияват много добре на трите основни стълба на нашето здраве и това са клетките, черния дроб и стомаха. Това са хранителни добавки, а не са лекарства и работят с натрупване. Аз не се лекувам с тях, а просто подкрепям тялото си с натурални продукти и това се нарича превенция, това, което съм говорил винаги. Когато стартирате тази програма, плащате много по-малко от това, което реално получавате, това, което виждате. Нарича се абонаментна програма за здраве, защото стартирайки я веднъж, не се занимавате да поръчвате всеки месец, а компания AOR ви изпраща автоматично продуктите и ако искате да започнете вашата превенция, вашата метаболитна терапия, пишете ми и ще ви покажа как да започнете. Хубав ден и бъдете здрави!